Ключов ден за движението за права и свободи. Днес ще стане известно дали за първи път в историята си партията ще има двама съпредседатели. До днешната отчетно-изборна конференция се стигна, след като през ноември Мустафа Карадайъ подаде оставка като председател на партията. В началото на годината почетният председател на движението Ахмед Доган предложи имената на Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Михайла Карабельова сега на живо от форума на ДПС. Михайла. Добър ден, конференцията започна преди час. Около 1000 делегати ще трябва да решат кой да поеме кормилото на ДПС и в каква посока ще поеме партията за в бъдеще. Всички регионални структури са се съобразили с предложението на почетния председател Ахмед Доган и са номинирали начело на партията да застанат двама. Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Конференцията започна в отсъствието на Ахмед Доган, а след оставката си през октомври за първи път рамо до рамо сред структурите застана и Мустафа Карадайъ. Сред официалните гости тук са турският посланник, както и депутати от ГЕРБ и БСП. А преди да бъде направен изборът кой ще е новият председател на ДПС, тук ще бъде представен и доклад за състоянието на партията. А началото на конференцията беше открито от един от доайените на ДПС, Юнал Лютфи. Ето какъв беше и неговият анализ. 11-та национална конференция на движението беше открита от доайена Юнал Лютфи. Със сетивата си усещам, че тази конференция ще сложи началото на нов етап в по-нататъчното развитие на движението за права и свободи. И посочи, че управлението на страната отново се е върнало в парламента, където би трябвало да бъде. Тук някак си по естествен път се открои фигурата на Делян Пеевски, председател на парламентарната група на Движението за права и свободи, който именно по пътя на компромиса и диалога успя да обедини участващите политически субекти в така наречената сглобка. Движението даде заявка да излезе с амбициозна програма, а предложените двама души, които да споделят лидерството в ДПС, Пеевски и Чакъров, се допълвали взаимно. Господин Пеевски със своя прагматизъм взаимно се допълва с опитния народен представител доктор Джевдет Чакъров. Така ясно са очертани и ареалите на техните отговорности с цел разширяване на електоралното влияние на партията в национален мащаб. На конференцията присъства и вече бившия председател на движението Мустафа Карадайъ. Въпреки отсъствието на почетния председател, всички делегати тук очакват какво ще бъде неговото послание, което най-вероятно ще бъде под формата на видеообращение. Информация на Михайла Карабельова. Благодарим.